Добро утро, прекрасни мои. Ей, че е хубаво отново да бъдем заедно. Искам да ви разкажа една история, която ме лично много ме впечатли. И това е историята на водните костенурки. Аз се опитах преди 2 дни да ви покажа част от пътя на водните костенурки, но днес искам да ви разкажа как точно се случва началото на техния живот. Първото, което е, водните костенурки много държа да отбележат, че стигат до големина около 2-3 метра на тяхната коруба. Те стават огромни. Аз съм виждала такава голяма възрастен индивид на такава водна костенурка и мога да ви уверя, че това е много впечатляващо, когато видиш това магическо същество как плува водата. Но не това е онова, което искам да ви разкажа днес, а начина, по който тези огромни, прекрасни морски същества започват своя живот и трудностите, пред които преминават. Защото знам, че често си мислиш, че онова, през което преминаваш, нещата, които преживяваш, трудностите, с които ти се налага да се сборваш, често си мислиш, че това не се случва на другите, че това, че ти е трудно само на теб. Големите водни костенурки, за които споменах, тези, които са стигат до 2-3 метра големина на тяхната коруба, всъщност излизат на брега и там изкопават една дупка между 50 и 70 см, където снасят своите яйца. След няколко месеца яйчицата започват, някои от тях, разбира се, не всички, да се излюпват. И съвсем новороденото миниатюрно костенурче, което ви имахте удоволствието да видите преди 2 дни, малкото костенурче се изправя пред първото препятствие в живота си. То трябва да премине между 50 и 70 см плътен пясък. Изключително трудно нещо. Без въздух, с миниатюрните си плавничета, вие ги видяхте, малките костенурчета, то трябва да стигне до повърхността, минавайки огромно пространство от сплъстен пясък, който е сплъстяван в продължение на месеци, времето, в което яйчицата са прекарали долу в изкопаната дупка. След това, когато успее да излезе нагоре и тези, които успеят да излязат нагоре, защото ясно е, че не всички костенурчета успяват да стигнат до повърхността, предстоят около 100-120 метра да прекосят цялата плажна ивица, за да стигнат до водата. Това е нещото, което ви показах преди няколко дни. Първо, много важно за тези костенурчета е да стигнат до водата преди да е изгряло слънцето. Защото в момента, в който вече слънцето изгрее и стане малко по-ярко и малко по-силно, тези костенурчета започват да изсъхват и много важно е преди да е изгряло напълно слънцето и да се е разгорещило, така да се каже, те да стигнат до водата. И започва голямото препускане, на което някои от вас станаха свидетели. Започват да препускат през пясък. През онези на нас ни се струват мънички дюнички в пясъка, но за тези костенурчета това са огромни планини. После преминава през един пасаж, който е от големи камъни. Те не са толкова големи, но всъщност са с големината на самото костенурче. И това прави преминаването на тези камъни изключително голямо предизвикателство и препятствие. Не всички и там успяват да се справят. И чак тогава, следвайки слънцето, следвайки инстинктите си за самосъхранение, следвайки силата, която им е дадена, те достигат до водата. Това е големия финал на това първо приключение, но с него съвсем не завършва всичко. Защото в момента, в който се влеят във водата, малките костенурчета се превръщат в най-вкусния деликатес за всички морски обитатели. И оттам нататък, влизайки във водата, тези костенурчета те първа започват предизвикателствата пред тях. Върнете се 2 дни преди това и гледайте тези 3 малки клипчета, които съм направил с малкото костенурче, за да го видите как става, пада, препуска, обръща се понякога и продължава напред, продължава да следва
слънцето, те винаги вървят в посока към слънцето, без да се отказва, понякога спира, почива и отново тръгва и отново продължава и го прави с неистово желание, с невероятно вдъхновение за живот. Всичко това е заради вдъхновението за живот. И както казах, да, ние, които наблюдавахме целият този процес, можем да хванем костенурчето и да го заведем до водата. Но това ще му попречи да изгради своите мускули. Така че не винаги да помогнеш на някого е най-доброто, което можеш да направиш за него. Понякога, помагайки на някого, всъщност му пречи той да извърви своя път, да направи своите енергийни, ментални и физически мускули, за да може да се справи с следващото предизвикателство, което се изправя пред него. Обаче сега искам да ти кажа най-важното от цялата тази история. Знаеш ли какво се случва, когато костенурчето порасне и ако успее да порасне? Ето това е най-интересното, което искам да ти разкажа. Може би в момента си в период, който е труден за теб. Може би си мислиш, че предизвикателствата, пред които си изправен, са нечовешки, тежки, много трудни. Мислиш си, може би, че си сам на света. Може би си мислиш, че никой друг не е изправен пред такива тежки предизвикателства, избори. Но това не е така. Сега ще ти кажа най-важното нещо, заради което поисках да се видим днес в този прекрасен ден. И то е, какво се случва с малкото костенурче, когато порасне? Когато порасне и стане онази голяма водна костенурка, за която разказах в самото начало на нашата среща днес, тази водна костенурка няма никакви естествени врагове в морето. Тази водна костенурка живее един прекрасен и спокоен живот и всичко това се случва, защото тя си е свършила работата, защото тя е изминала целия този път, защото тя е направила всичко необходимо, за да се справи с всички трудности и перипетии, които е имала по пътя си. Да, не всички са успяли, но тези, които са успяли, когато пораснат, когато станат големи костенурки, те наистина имат един прекрасен живот, защото нямат естествени врагове в морето. Изключвам човека, може би това е един от най-големите врагове по принцип на всички животни, но като цяло костенурките, водните, големите водни костенурки нямат естествени врагове в морето и това прави живота им спокоен и прекрасен. Така че всяко нещо, което те предизвиква в живота ти, има за цел да изгради твоите мускули. Понякога изгражда физическата ти издръжливост, понякога изгражда психическата ти издръжливост, понякога изгражда емоционалната ти издръжливост. Но няма нищо, което да е напразно, защото всяко нещо, което преживяваш, те подготвя за пътя ти напред и нагоре. И това е сигурно. Малкото костенурче в момента, в който аз го наблюдавах, как минаваше по неговия път, то си мислеше, че преживява най-тежкия период в живота си и не разбираше защо не можеше просто да му бъде помогнато. Но сега, когато вече си минал през тези трудни периоди, знам, че имаш много такива в миналото, знам, че имаш с какво да сравниш начина, по който живееш сега и знаеш, че винаги, когато се връщаш назад, всяка трудност, през която си преминавал, е имала смисъл. Всяка трудност, през която си преминавал, е имала смисъл. Всяка една трудност, през която си преминавал, е имала огромен смисъл в живота ти напред. Помни това и днес ти пожелавам един вълшебен ден, изпълнен с красиви мисли и когато ти стане трудно, помисли си за малкото мъненко костенурче, току-що родено, което единственото, което прави е да следва инстинктите си и да го прави с вдъхновение и без да се отказва. И тогава събери сили, за да продължиш напред и нагоре, защото животът е прекрасен. Вълшебен и прекрасен ден. До скоро! Чао, чао!